Наша концертная программа продолжает член международного жюри, певец, обладающий уникальным голосом, удивительной энергетикой и неповторимым чувством стиля. Композитор, автор песен Георгий Христов, Болгария. Спасибо, Славянский базар! Спасибо, Витязь! At first I was afraid, I was meant to find you leaving night.
But then I spent so many nights thinking how you did me wrong. And I was wrong. And I learned how to get along. Руки вверх! Эй! Ничего не слышно! Друзья, встречайте на сцене Георгий Христов, Болгария. Много дълго те търсих, много дълго мълчах, но в живота безличен твоят образ видях. На вратата почука, просто казах ти влез. Всичко давах за тебе, ти живота ми взе. Сега разбрах, любовта е така жестока,
безумните ми нощи ме прави ужасно самотен. Аз разбрах, сега разбрах. И стрелките отмерват всяка тъжна луна, а от твоите стъпки не остана следа. И дори да се върнеш, нямам сили за теб, за теб, за теб. Аз ти давах живота, ти сърцето ми взе. Сега разбрах, любовта е така жестока, след нея живота е болка. Аз разбрах, сега разбрах, изпълнен от страст, от безумните ни нощи, ме прави ужасно самотен. Аз разбрах, сега разбрах, сега разбрах, любовта е така жестока, след нея живота е болка. Спасибо! Счастья и удачи, дорогие!